Ние и съм от Априлци и първият ми такъв спомен, който ми дойде, беше около погребението на дядо ми последно. Имаше, нали, всички бяха посърнали, при което беше много нелепо, имаше една много нелепа част. И всички са посърнали, дошли са от всякъде, от абсолютно от всякъде и попа не идва. Попа не се появява, при което вече баща ми е звънял, така че иска да се задърпат за брадите. И в този момент попа се появява и почва да се кара на нас. Почва да се кара, в този момент абсолютно всичките, нали, посърнали, те... Не, беше много интересно, защото наистина това беше едно от най-скандалните погребения, защото след това се появиха едни циганчета за подавки, никой не ги знае. След това самия поп почна да се кара, после аз казах, мислиш, че е времето и мястото. Нали? Но циганчета бяха много свежи, беше наистина много цветно гробище, понеже дойдоха, почнаха да цъкат от подавките, никой не е имал проблем с това. Да, беше наистина много шарен момент, защото имаше от всичко. Имаше хора, имаше храна, имаше хора за храна, имаше хора от храна. Не, беше наистина много, много цветно. Но беше тегаво, но точно това беше, че имаше разнообразие в цялото. Беше наистина много шарен момент. Да, това е.